Гейн Петърсен, неведнъж по-възрастните хора са получавали такъв сканар. Шокови обаждания или шоково WhatsApp, с които престъпниците се опитват да се доберат до спестяванията на засегнатите. Какво точно има предвид полицията под шокови обаждания? Да, има различни форми на шокови обаждания. Има две основни. Едната е, че синът или дъщерята се обаждат уж с хленчещ глас и казва по телефона, че е имало сериозно происшествие, че хората са били ранени, тежко ранени, понякога смъртоносно ранени. И че сега ще трябва да влезе в затвора, ако не плати гаранция. И след това телефонът сравнително бързо се предава на предполагаем полицейски служител, понякога на предполагаем прокурор или дори на съдия. И той след това разказва на тези предимно възрастни граждани някаква история за това какво се предполага, че се е случило и колко пари трябва да платят, за да не се налага синът или дъщерята да влизат в затвора. А как изглеждат съобщенията в WhatsApp? Какво съдържание имат обикновено? Да, съобщенията в WhatsApp са малко по-различни, бих казал. Първото нещо, което се случва, е, че в WhatsApp пристига чуждестранен номер. И след това е предполагаемият син или дъщеря, които са загубили мобилния си телефон, имат нов телефонен номер, каквото и да било. И първо се изгражда това доверие, че този нов номер е техния номер. И когато се стигне до момента, в който въпросният баща, майка, баба или дядо казва: да, сине или дъщеря ми, какво мога да направя за теб? Тогава започвате да казвате, например: имам спешна сметка, която трябва да се плати. Аз съм на конференция или среща и не мога да изляза от тук, а тя трябва да бъде платена в рамките на следващия час. Можете ли да я преведете вместо мен? И след това тя отива по избрана от вас сметка, казвам аз, а после парите изчезват. Шоковите обаждания не са съвсем нови престъпни трикове. Те са обсъждани многократно в пресата и по телевизията. Защо толкова много хора все още се хващат на тези трикове? Бих казал, че тези измамници са наистина много професионални. Те са наистина съобразителни, когато става дума за това, и поставят жертвите под такъв натиск, че те наистина не искат да мислят трезво и просто искат да помогнат на децата или внуците си. И това е големия проблем. Чувствате се под натиск, нямате време да помислите правилно. Може би вече сте прочели за това във вестника или сте го чули по радиото. Въпреки това хората продължават да се подават на това, защото наистина мислят, че всичко е реално. Как хората могат да подготвят себе си, или най-вече по-възрастните членове на семейството си, или по-възрастните си съседи за такива обаждания? Да, за нас винаги е много важно да казваме: може би особено по-възрастните съседи, баба и дядо или дори родителите, които са малко по-възрастни, продължете да им обръщате внимание на това, продължете да говорите с тях за това, защото едно е сигурно. Полицията, когато вдигне телефона, никога, наистина никога не би искала да вземе пари, бижута или ценности, под каквата и да е форма на входната врата, или където и да е другаде. Това никога няма да се случи. Как трябва да реагират хората, ако получат такова обаждане или WhatsApp? Трябва ли да се съгласят и да информират полицията или какво препоръчвате? На първо място, винаги препоръчваме да прекратите разговора незабавно, когато постъпи такова обаждане. Защото по правило не е задължително те да се обадят втори път, но след това си казват: добре, не се получи. Ако сте реагирали по някакъв начин и след това може би имате време след края на първото обаждане, много важно, моля, обадете се 110 сами. Колегите ще ви помогнат и след това също ще изяснят, че това са били просто глупости. Така че е много важно винаги да получавате увереност. А ако не искате да се обаждате в полицията, независимо от причината, тогава моля, обадете се сами на сина или дъщеря си и изяснете с тях дали нещо действително се е случило с тях или не. Най-късно тогава това ще стане ясно. Но в никакъв случай не бива да не реагирате изобщо. Какво знаем за извършителите? Мисля, че може да се каже, че те са наистина добре организирани банди. Да, сега има банди и повечето от тях са базирани в чужбина, независимо дали става дума за Турция, България или Румъния. Това са наистина големи банди в смисъл, че действат от други европейски и неевропейски държави. Какви са шансовете за залавяне на извършителите, ако са успели с телефонно обаждане в кавички? Да, това винаги зависи до известна степен от поведението на рекламодателите. Разбира се, ние се нуждаем от информация, разбира се. Ето защо винаги казваме, че ако сте станали жертва на подобна история, независимо дали сте платили нещо или не, съобщете за това в полицията, подайте жалба, защото само тогава всъщност имаме шанс да можем да направим нещо по въпроса. Защото може да имаме няколко следи, които да насочат към някои извършители.
В противен случай е много, много трудно, защото, както казах, действате от чужбина и е доста сложно.